В първия си мач от турнира България победи Молдова с 3 на 0. През второто по време в игра се появиха двете представителки на женски футболен клуб Бероя – Диана Михайла Танасова и Силвия Кефалова. Във втората минута на добавеното време Кефалова реализира третото попадение за България. Във втория матч срещу Словакия кольорките спечелиха с 4 на 2. Диана Михайла Танасова игра цял мач, а Силвия Кефалова 35 минути. В последния си мач от турнира момичетата на треньора Троян Радулов Загубиха от Румъния с 2 на 4. Диана Михайла Танасова започна като титулярка и игра до 55-та минута. Силвия Кефалова влезе в игра в 35-та минута и успя да се разпише за България. Турнират бе част от подготовката на отбора за предстоящите евроквалификации през октомври месец. Тимът ни е в група с отборите на Норвегия, Холандия и домакините от Молдова.